Здрасти! Искам да покажа прозорците на улица 21 век, 42. Имам следния проблем, откачена панта и писах на инвеститора, че имам проблем. Те ми казаха, че са забравили името на майстора, на фирмата, че фирмата може да не съществува и това е еди каква си дограма и толкова. Въведена в експлоатация 20-та година, сега сме 24-та, 19 август. И гледайте, хоризонтално положение на дръжката. Тогава се отваря настрани този прозорец, който работи правилно. Ето как се отваря. Съответно, ето така трябва да работи, когато дръжката е нагоре. Така, аз мога внимателно да така и се отваря по този начин. Тискам го навътре, така, когато е надолу, плътно се затваря. Така, проблемният прозорец, дръжката е настрани, гледайте за какво става въпрос. И той пада надолу. Когато дръжката е настрани. Нагоре не се движи. Не знам какво се е счупило, не се движи. И съответно пантата, не знам, може би не е откачена, не знам какъв е механизма, но там нещо не е окей. И тук има два пръста влизат. Ето тук затварям и си пъхам пръстите отзад. Блъскам, пръстите ми пак са там. Така. Това е само след 4 години експлоатация, дали има и толкова. Аз всъщност тук, той е въведен в експлоатация 20, аз тук 21 може би почнах да ремонтирам. 3 години експлоатация и това е резултата и няма кой да поеме отговорност от инвеститора Монте Канал. Напълно несериозно.